أنا متوكل على هذا القصة. Виете и сега всъщност е цяло чудо, че няма сериозно пострадали или жертви, защото това е оживена бензиностанция. Краниста се намира в крана, той също не е пострадал сериозно. И тримата, две жени, които са преминавали близо до бензиностанцията и краниста, са добре, слава Богу. Още един път да видим кадрите от снощи от 18:30. Кран, който обслужва строителен обект в близост до бензиностанция на булевард Вапцаров в София, се стоварва върху покрива на бензиностанцията. Кадрите са от охранителна камера в يلا خير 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 يا خدا خير يا خدا خير يلا خير يا خدا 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 خير يلا خير يلا خير يا خدا خير I got a good one.
снимайте. أنا متوقع على القصة. И сега всъщност е цяло чудо, че няма сериозно пострадали или жертви, защото това е оживена бензиностанция. Краниста се намира в крана, той също не е пострадал сериозно. И тримата, две жени, които са преминавали близо до бензиностанцията и краниста, са добре, слава Богу. Още един път да видим кадрите от снощи от 18:30. Кран, който обслужва строителен обект в близост до бензиностанция на булевард Вапцаров в София, се стоварва върху покрива на бензиностанцията. Кадрите са от охранителна камера в
I got a good one. يلا خير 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 يا خدا خير يا خدا خير يلا خير يا خدا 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 خير يلا خير يلا خير يا خدا خير Watch.